Това е първи епизод, част втора, ето го и Екс. Здрасти. Само двамата сме този епизод, защото... Ти го каза в началото на първи епизод, част 1. Има... Боже, по-добре не пускай телефона, ти с него. Що е? Искам да видя как изглежда. Не, то ще гледа само в медреси. И сега, пускам един камък да ви покажа какъв е терен. Аз видях една, която си пуска телефона от няколко метра, т.е. от няколко етажа и го хваща един. Ама братле, не знаеш, че аз не съм един. Аз съм двама. Чакай, искам да видя бати вървия камък. Аз съм тебе. Камък! Ето, Пепи. Давай, Пепи. Уи! Така, пускам! Нищо! Шеголок. Бате! Чакайте! Аре бей! Ти еба майката! Опа! Каза глупост! Ай! Я да видим. Я, беби! Всичко наред! Всичко наред! Чакай! Да отзапне! Аз се качвам. Дай! О, тука ми! Ой! Пепи, да знаеш, аз съм го локнал. Стоп, няма пауза. Смисъл? Заключил си това камера, заключил си телефона ли? Да, ако цъкнеш, например, пауза, няма да такова. Няма да спре. Пускай! Кое? Аре бе! Аз искам той да е с мен. Аз се разтраквам. Опитай се да видиш Не. Аз с телефон не мога да запазя равновесие. Не. Лай, защо така? Ходи. Заядох вашата бождарка на ката. Да, аре тръгва. Дай да го зумна. Не може. Трябва да го анмокнеш. Така, здравейте, пак сме ние. Какво казваш здравей? Да, знам. Я подръж малко. И ще снима и си говори там. Кажи ли, че ще имаме... Да разправи тия епизоди, ще как е мотоцикл. Да, тия епизоди са такива. Нещо като тест. Или не знам. Това е първи епизод, както да има. Чакай да го... Днеска сме 22. Втори. Първи. 21 ли сме? Извинете, днеска сме 21. А така, с плюнка го изчисти. Днеска сме 21. Това е първи епизод за 2 части. Втори епизод ще го стримим, защото това се прецака. И това е... Да го спираме. Не. Още не. Да. Смеш ли ще един път да пуснеш телефона? А? Да пуснеш телефона още един път, смеш ли? Да. Аре, този път ти го пусни. Ти го пусни, ще върнеш бе. Аре бе. Аре бе. Нали си смел? Чувам, че аз ти потроши. Аре бе, как аз го пуснах и не се потроши? Аз ще го засиля така и ще излети. Аз го засилих. Братле, той ще излети обаче блок. Не, аз ще го държа. Окей, аз се качвам. Добре, няма нито. Така. Чакай, за кеф ще се кача и аз. И не го пускай докато да се кача. Ти ли ще го пускаш? Не.
Що? Ще се пусна себе си. О, гъпа. После ти го пускаш. После се спускаш ти. Тит на тит. Да. Окей, ето пак Слатина, показвам ви аз. Чакай! Не го пускай! Тук сме. Ето го Божи. Кучето! Бал. Не съм вълка. Дай, спускай се вече. Аз ще засиля малко от сега. Не. 3. Чакай, има хора. Чай да го локнем. Да доближим. Давай, снимам. Давай, снимам, бе. Чакай, има хора. Аре, какво ще прегазиш детето, тръгвай. Давай. Але. Зоти. Давай, бе. По-бързо, че нямаш батерия. Не, базикам те имаш. Окей, да локна камерата. Със сигурно да има пясък в... Аре, давай. Ама Божи, върваш, бе. Чакай си го. Коса. Да ви кажа, нищо няма на екрана. Нищо, въобще нищо няма. Опа, има няколко дръсконтики. Дръсконтики. Чай да ви. Не. Не, бе, не телефона, ние. Не. А? Не. Газалите го ли? Не. Просто не иска. Омръзна ли? Бати, колко дръскотини има. Окей, Чакай. това е от нас. Ще го спираме ли? Или още малко? Го изчиста. Така. Може да докато снимаме, да не го чистим. Път. Така, Така е. не падне нищо. 3, 2, 1, край.